Здравейте, аз се казвам Яна и от декември 2011 живея в пътищата на Христос, защото през декември 2011 Христос дойде в същата тази стая и ми даде ново сърце. И това не е някаква метафора, а съвсем истинска и буквална случка. Искам да говоря за илюминатите и за всичко покрай тях, защото те са неразривна част от историята на човечеството. Откъде знам всичко това? Всичко е казано в Библията. Библията е святата книга, която Господ Бог е написал, използвайки над 50 човека, които нямат никаква връзка помежду си, в продължение на няколко хиляди години. И така, страничка по страничка, всички Божии завети са събрани в нашата Библия. Тя се състои от Стари и Нов завет. Стария завет говори за сътворението, как Господ е сътворил света, а Новият завет е за раждането на Христос, за Неговия живот и за това как Той е умрял на кръста за нашите грехове, защото всички ние сме грешници и имаме нужда да бъдем спасени. Затова Господ Бог е изпратил Своя Син Христос да умре на кръста за нас, а следвайки Го и живеейки в Неговия път, да отидем в рая. И днес, но преди да започна, бих искала да кажа малка молитва. Моля Ти, Исусе Христе, благослови това видео и благослови всички, които гледат в Твоето свято име, Исусе. Обичам Те. За да започна темата за илюминатите, първо трябва да се върнем малко назад във времето или по-скоро преди сътворението на света. А преди сътворението на света, още преди нашата планета Земя, е съществувало едно място. Това е Царството Господне или Рая. Рая още все още съществува и ще съществува дори след като нашата Земя отмине. Но така, сега преди сътворението на Земята се връщаме в Царството Господне, където властва Господ и Той има множество ангели в Своето царство. Също както в нашия свят има йерархия, има хора с повече власт и по-малко власт, така и в Рая има йерархия. Т.е. над ангелите имаме архангели. Луцифер, така известния Сатана, той тогава е носил името Луцифер. Луцифер е бил над другите ангели, той е бил архангел, един от главните архангели. Господ го е бил дарил с невероятен талант, с много слава, красота. Той е бил уподобяван на сутрешна звезда. Неговата красота е била както изгрева на слънцето сутрин. Затова неговото име от иврит означава блестящ, защото той е бил изпълнен със светлина и бил изключителен. Но също така Луцифер е отговарял за музиката в рая. А музиката е била създадена за да слави Господа. Това е бил първоначалния замисъл на музиката. И Луцифер е отговарял за всички музикални инструменти и той можел да свири на всички музикални инструменти. И по-късно ще стигнем и до днешната музика, но как Луцифер извърта първоначалната идея за музиката да слави Господа, той извърта това и всъщност днешната музика, която гледаме по телевизията, не слави Господа, тя слави Сатаната. Thank you.
Но в сърцето на Лусифер покълва семенцето на гордостта. И той решава, че ще издигне своя трон над Божия трон. И райските създания няма да се кланят на Господ, а да се кланят на Него. Затова той въстава между Господа. И една трета от ангелите тръгват след Лусифер и биват прокудени от рая, защото настава война в рая и Господ изхвърля сатаната, всъщност Лусифер, от рая. И той пада на земята. За това се говори в Исаия 14:12. Тази строфа от Библията ни показва, че Лусифер е паднал на земята. А в Исаия 14, строфа 13, се обяснява защо е паднал Лусифер, защото той се е възгордял. Затова ние трябва да се борим с нашата гордост и да се борим с нашето его, защото това са качества, които сме наследили от сатаната. И когато Лусифер пада на земята, той вече не е Божий ангел, а е паднал ангел и има ново име, така наречения Сатана. В Битие 1:1 се казва, че Господ Бог сътворява земята. След това за 6 дни той сътворява всичко останало, което ние познаваме. А в първия ден сътворява деня и нощта. Във втория ден сътворява небето. В третия ден Господ Бог сътворява сушата, моретата и океаните. В четвъртия ден Господ Бог създава слънцето, луната и звездите. В петия ден той създава рибите и птиците. В шестия ден Господ Бог създава животните, Адам и Ева. И сега искам да поговорим малко за създаването на Адам и Ева. Когато Господ Бог създава Адам, той го поставя той създава за него специално една райска градина, за която говори Битие 2, строфа 8. И Господ Бог създаде градина в Едем на изток и постави там човека, който създаде. Това е Адам. Но понеже Адам се е чувствал самотен в своята райска градина, Господ Бог прави от неговото ребро Ева, първата жена. И те заживяват в райската градина. Но в райската градина Господ Бог поставя едно много специално дърво, така нареченото дърво на знанието. И Господ Бог казва на Адам и Ева: имате право да ядете от всички плодове в моята градина. Всичко е за вас. Само не ящи от това дърво, защото неговия плод е забранен. И ако ядете от неговия плод, вие ще познавате добро и зло. Тоест, освен на вечния живот, ще познаете, освен живота, който съм видял, ще познаете и смъртта и ще умрете. Но змията, който всъщност е Сатана, се промъква един ден до Ева и я изкушава тя да опита от забранения плод. Ева отхапва от ябълката на греха и след това Адам я последва. И заради това, че Адам и Ева не са се подчинили на Божията заповед и са отхапали от дървото, от плода на знанието, те от този ден познават, освен живота, познават и смъртта и стават смъртни. И Господ Бог вече няма друг, те не оставят никакъв друг избор на Господ Бог, освен да той да ги
прокуди от райската земя, защото в райската земя могат да живеят само същества, които са безгрешни. Но отхапвайки от плода, от забранения плод, Адам и Ева стават грешни и не оставят друг избор на Господ, освен да бъдат прокудени от рая. Когато Адам и Ева са прокудени от рая, Господ Бог постави ангели с огнени мечове да пазят на портите, за да не може никой да влезе в райската градина. След това Адам и Ева започват своя земен живот. Те се създават потомство, раждат им се Каин и Авел, и след Каин и Авел се раждат много други поколения и така стигаме до Ной и Ноеве ковчег и потопа. Но преди да продължа с потопа, искам да ви кажа нещо друго. Преди потопа се появяват изполини, според Битие 6, строфа 4. Тези изполини са великани и те са синове Божии и дъщери човешки. Това означава, че падналите ангели, тези, които са възстанали заедно с Лусифер, сега вече са демони на тази земя. И те създават потомство заедно с земните жени. И това са така наречените изполини. Но дори след потопа, и Господ затова изпраща потопа, защото човешкият грях и тези изполини, всичко това е трябвало да бъде премахнато, защото е стигнало една прекомерна степен. И затова Господ изпраща потопа. И въпреки това, в числа 13, строфа 23 и 24, ние виждаме, че всъщност изполините все пак успяват да оставят потомство на земята. И това са всъщност потомците на Енак, които владеят Хеброн по времето на Мойсей. Но за това малко по-нататък. След това имаме потопа, Ной с неговото семейство наследява новата земя и всичко старо е било отмито от потопа. След това Ной има син Хам, след това Хам има син Хус, след това Хус има син Нимрод. И Нимрод е първия император на първата империя в нашата земя. Господ никак не е гледал с добро око на Нимрод, защото той е бил агресивен и е създал началото на робовладелчеството. Нимрод е император на Вавилонската империя. Той се омъжва за своята майка Семирамис. И двамата управляват своята империя. Според старите исторически книги, Нимрод и Семирамис имат кладенец, чрез който общуват с падналите ангели. Падналите ангели научават на много неща Нимрод. Те го научават на астрология, нумерология, как да пече тухли, за да може да строи високи сгради, на магиосничество. Също така те научават жените да боядисват с черна линия очите си, за да могат да бъдат
съблазнителки. А относно астрологията, много е важно да спомним, че хороскопите, които срещаме във всеки вестник и които са навсякъде, това всъщност е плод на сатаната. И когато, колкото и невинно да изглежда, четейки един хороскоп, ние всъщност широко отваряме портите на ада и със свободната си воля, макар и несъзнателно, пускаме демони, които да навлизат в нас. И тези демони в нас се множат и ни тласкат да правим грях. А греха ни отдалечава от Господ и греха ни тласка към ада, към вечната смърт. Затова трябва да стоим на страна от неща като хороскопи, астрология, нумерология, съблазнителен грим, съблазнително облекло и всички други начини, чрез които хората, жените и мъжете се съблазняват един друг. С Нимрод започват да се обособяват кръвни линии. Те са няколко кръвни линии, още от древен Вавилон, които се женят помежду си, за да може кръвната линия да се запази. Тези кръвни линии, които тръгват от Нимрод, са кръвните линии на Антихриста или така наречените илюминати. Сатаната използва тези кръвни линии, за да управлява нашия свят, за да покварва човечеството, за да държи в контрол човечеството и за да може да заблуди колкото се може повече хора, да ги отклони от пътя, от истината и живота, които са в Христос и така да нарани Господ, защото тези заблудени души ще свършат в ада. Това е единствения начин, по който сатаната може да нарани Господ, като отклонява неговите чета от пътя, истината и живота. Защото Господ е създал всички хора, за да могат те да бъдат част от неговото царство, да бъдат в рая. Господ е създал ада за сатаната и неговите паднали ангели. Първоначално ада не е бил създаден за хората. То е едно ужасно място. Но понеже много хора с свободната си воля, съзнателно или несъзнателно, се оставят на лъжите на сатаната, защото сатаната е баща на лъжата и от него не може да има истина, та много хора съзнателно или несъзнателно тръгват след сатаната. И те по този начин ще наследят царството на сатаната, т.е. пъкала, където ги очаква вечна смърт и вечно терзание. И така тези кръвни линии малко по малко набират власт и набират позиции и малко по малко се изкашват в йерархията на този свят. И така, до днес тези кръвни линии, които са добре познати на много хора, обхващат цялата власт на тая земя. И те управляват медиите. Музикалната индустрия. Правосъдието. Политиката.
индустрия. Развлекателната индустрия. Всичко, което ни заобикаля, е под контрола на илюминатите. Затова ние трябва да осъзнаем и да приемем истината и да стоим на страна от тези покварни неща, които са под контрола на илюминатите. Много скоро целият свят ще се обедини икономически, религиозно и финансово и ще имаме едно глобално правителство. Но не се заблуждавайте, защото Библията казва, че начело на това правителство ще застане световен лидер, който е не някой друг, а самия Антихрист. И той ще наложи пълен контрол върху човечеството, като се опита да имплантира малък чип в дясната ръка или в челото, на всеки един човек по тая земя. И по този начин той ще представи своята програма като премахване на книжните пари. И всъщност парите ще станат виртуални с помощта на този микрочип. Това е платформата, която той ще представи на света. Но Библията ни предупреждава да бъдем разумни и да не приемаме този микрочип, защото това е знака на звяра или 666. И който приеме този знак в своята дясна ръка или в своето чело, ще бъде подложен на Божия гняв и ще свърши в ада. Не приемайте микрочипа на никаква цена, макар че Антихриста и неговото глобално правителство ще направят микрочипирането на човечеството задължително. И тези, които откажат микрочипа, ще бъдат екзекутирани или ще бъдат оставени на произвола на съдбата, на бавна смърт, понеже те няма да имат право да купуват и да продават. Ще умрат от глад и от недоимък. Но въпреки това, не приемайте на никаква цена микрочипа. По-добре страдания за известно време и след това да отидете в Божието царство, отколкото да приемете микрочипа и след това да свършите във вечния огън. И света днес е в много окаяно състояние, защото княза на този свят е Сатаната. Затова сме свидетели на всички войни и на цялото нещастие и на световните финансови кризи, на бедността, на глада. Затова сме свидетели на поквара. Затова днес няма морални ценности. Хората не познават Господ Бог, хората не живеят по 10-те Божи заповеди. Всеки живее според собствената си воля. И хората вече не правят разлика между добро и зло. Но Библията казва, че един ден Божието търпение ще се изчерпа. И тогава Исус Христос, Божия син, ще се завърне.
Той веднъж дойде на тая грешна земя и умря на кръста за нашите грехове, за да можем да бъдем опростени, за да имаме прошка и да получим вечен живот. Но Исус Христос ще се върне още веднъж. Това е така наречения ден на страшния съд или второто пришествие, както може би сте чували. Това е деня, в който Христос с цялата си слава ще се яви в небесата и неговите ангели ще вдигнат всички праведни хора от тая земя и ще ги отведат безопасно в рая. А грешниците, тези, които проклинат Исус, тези, които игнорират Исус, тези, които не се интересуват от Бог и Божиите дела, ще останат тук и ще понесат Божия гняв, който е огън, който ще ги изпепели с огън. И ще бъде толкова ужасно, че хората ще викат: о, планини, паднете върху нас и ни покрийте. Но те ще бъдат напълно и изцяло изложени на Божия гняв, защото са живяли егоистично, живяли са в алчност, живяли са в тъмнина. Но един ден светлината на този свят ще дойде и ще освети делата им. И Господ ще вдигне отровното жило на смъртта. И тези хора ще мечтаят да умрат, но няма да могат и ще пият от чашата на Божия гняв без примес. Ще пият чист Божия гняв и това ще бъде ужасно. И когато Господ Бог най-накрая изтърка този грешен свят от картата на съществуването, всички тези хора, които не са приели Исус Христос в съзнателния си живот, ще завършат в ада, където ще страдат вечно, защото те са отказали да приемат Божия дар. Те са отказали да приемат Исус Христос със свой Господ и Спасител. Защото колкото и Исус Христос да обича всички хора, Той не може на сила да ни накара да приемем Неговия дар за вечен живот. И ако ние поради една или друга причина отречем Исус Христос за наш Господ и Спасител, то ние ще останем в греховете си, а заплатата на греха е вечна смърт. Заплатата на греха е ада. Затова е много важно да осъзнаем, че ние живеем в последните времена. Това са последните дни. И Исус Христос много скоро ще се яви в небето. Затова ще раздели на житото от плевелите. И плевелите ще бъдат хвърлени в вечния огън, защото те не са достойни за Божието царство. Затова още днес приемете Исус Христос за ваш Господ и Спасител. Исус Христос не е фигура от християнската вяра. Исус Христос е фигура за цялото човечество. Тук не става въпрос за религия, а става въпрос за спасение. Исус Христос не принадлежи към никоя религия. Исус Христос е в сърцата на хората. Ако все още живеете в тъмнина, не спирайте да се молите, защото Господ Исус Христос ще ви помогне да се преборите с всички проблеми и зависимости. Исус Христос ще ви помогне да разкъсате всички окови. За Исус Христос няма невъзможни неща. Той може да ви спаси от всичко. От наркомании, от зависимости, от абсолютно всичко. Исус Христос е светлината над всичката тъмнина. Надявам се, че това видео беше полезно за вас и
Ще се видим в рая. Нека Христос да ви благослови!